Пълнолунието във Водолей настъпва на 9 август и носи със себе си вълна от прозрения и освобождаваща енергия. Луната във Водолей подчертава стремежа ти към независимост, оригиналност и желание да се откъснеш от стари модели на мислене. Това пълнолуние те подтиква да излезеш извън зоната си на комфорт, като поставя акцент върху приятелствата, общността и личния принос към по-голяма кауза. Влиянието на Уран, управителят на Водолей, може да донесе неочаквани събития или внезапни прозрения, които да променят гледната ти точка. Добре е да се освободиш от ненужни ангажименти или връзки, които вече не ти служат. Препоръчително е да отделиш време за размисъл, да споделиш идеите си с доверени хора и да се отвориш към нови възможности. Това пълнолуние е подходящо за осъзнаване и освобождаване, без да се насилваш към крайни решения. Вдъхновяваш ме да продължавам напред. Харесването и абонаментът ти са истинска подкрепа.